Здравейте, аз съм Станислав Чакъров и вие гледате Одобри или отхвърли четвърти епизод. За съжаление, в предните два епизода нито едно от момичета не одобри нашият кандидат. Нещо подобно на Tinder, между другото, доста мъже остават отхвърлени. Днес отново имаме 8 кандидатки, които се борят за сърцето на един мъж. А може би борбата всъщност е негова. Преди да продължим напред обаче ще направим реклама на нашите основни спонсори, а именно Proof Nutrition, които раздават наградите и днес. Като за трето място има ваучер от 50 лева, за второ място ваучер от 100 лева, а за първо място се намесва и Impact Bar и ще се получи ваучер от 100 лева към Proof Nutrition и среща в нашия Impact Bar. Също така, разбира се, ще има бонус и за нашите зрители. В следващите 24 часа може да си поръчате добавки от сайта на Proof Nutrition с 10% намаление, който ще има на вашите екрани. А сега нека видим представянето и на новата участничка Кристина. Здравейте, казвам се Кристина Веселинова, на 21 години от град София. И така, дами, време е за първи кръг. За някой от вас вече е доста познат този първи кръг, а именно да видите сянката на човекът, който ви очаква, а именно човек, който е висок или нисък, 173 см, тежи 66 кг, производител, не знам какво произвежда, и е на 20 години. Нека да видим кой одобрява и кой отхвърля това момче. Така, значи отхвърля Зет, Любомира, Мелинда и Роси. Започвам с Роси, защо отхвърли това момче. Прекрасно, с тази прекрасна сянка. Какъв силует само. Имам нужда да опълням токчета понякога и не мисля, че е окей той да се срамува от височината си. А ти колко си висок? Приблизително, не мога да кажа с точност. Приблизително колко? Минус 3, да кажем. Никакъв шанс. Тук не си толкова. Добре, айде 5 максимум, а не са повече. Не е проблем. Добре, но ти реално си толкова висока без токчета. Защо не пораснеш? Не мога. Добре, и той не може да порасне. Съжалявам. Добре. И без това му вода с една годинка достатъчно. А ти го водиш с една година? Да. Това също ли е проблем за теб? Мога да направя компромис, но... Не е израснал достатъчно. Една година голяма разлика. Може да играе Warcraft още една година повече, да научи нови неща. Добре, Мелинда? Малък е, не си търся момченца. Да, детска игра да се докарали тук. Добре, Любомира, предполагам. Дребен, малък и така. Да не продължавам. Горкото момче още в сянката го отрепаха. Добре, Зет, ще го носиш ли на ръце? 10 килограма, 13 всъщност разлика. А кое от повече? Много забавно. Моля? Тоест трябва да поддържаш 13 кг, така ли? Не, разликата нямах предвид. Относно твоя въпрос, кой кого ще носи. Ясно, добре. Значи килограмите са проблема, ръста, годините, професията? Между другото ми е интересно с какво точно се занимава. Производител ми, аз не знам какво произвеждаш, ще да разберем. Добре, продължаваме в втори кръг, да видим останалите участнички. Добре, продължаваме с втори кръг, да видим останалите 4 участнички какво ще предприемат като действия. Ще отхвърлят или ще одобрят. И така, дами, време е за втори кръг, в който Иван Иванов ще излезе от тази подаръчна кутия и ще ви се представи. И нека да видим как изглежда той не в сянка. Здравейте, аз съм Иван Иванов. От Пловдив съм. Занимавам се с производство на маркучи. Работя на смени. Хобите са ми футбол играя. Спортувам най-вече какъвто и да е спорт, най-вече футбол. Друго, това сега мога да кажа. Аз да питам какви маркучи, тъй като производител беше описано там, какви маркучи? Маркучите са всякакви, за всичко се използват. Предполагам за автомобили и такива неща? Автомобили точно не, могат да са хранителни. Едно предположение направих и сбърках. Добре, нека да... Храни за въздух, за напоителни, такива маркучи. Добре, нека да оставим дамите да преценят дали одобряват или отхвърлят Иван Иванов. Вау, окей, тук имаме 4 отхвърляния,
което е рекордно. Добре, аз ще поразпитам малко дамите защо са го отхвърлили Иван. Всъщност имаш ли някакво предположение, Иван? Защо? Само ако може малко по-назад да застанеш. Аз не мога да дам предположение. Добре, в такъв случай направо ще ги разпитам тях. Добре, започваме с Цвети. Давай, Цвети. Ами аз разбрах, че от Варна или не знам. Просто разстоянието може би. Да. Това е 40 минути разстоянието. Еми, аз съм от София, но не знам. Имаш ли книжка? Имаш ли книжка? Имам книжка. Ти имаш ли книжка? Да. Еми, не знам. Някъде по средата ще се срещнете от 20 минути. Бихте мали тяло. Да, т.е. разстоянието е единственият проблем. Разстоянието. Добре, Кристина. Ами аз не си падам по футболисти. Ама това му е хобито, нали така? Това ми е хобито само, да. Не се занимавам професионално. И не смятам да се занимавам професионално с футбол. Добре, други причини? Също така разстоянието. Ти си от София? Да, Също имаш ли книжка? да. Добре, няма да се каруса това разстояние. Аз съм с електрическа кола. Ето именно, даже по-малко гориво ще харчи. Аз да ходя до Пловдив. Всъщност ти с какво си? Аз съм с автомобил на бензин. Това е. Това е класически мъж. Аз одобрявам. Чист бензин, без газ. Това е. А друго? Това е. Това е. Добре. Диляна? Просто няма привличане, съжалявам. Можеш ли да опишеш мъжът, към който се усещала привличане от първия поглед? Да има силна енергия, да е със самочувствие. Да, т.е. според теб той беше притеснен, без самочувствие. Добре, Таня? Заради разстоянието не смятам, че ще си допаднем, защото имаме различни интереси и не ми допада на външния вид. Добре. Видяхте тежката присъда на дамите днес. Наистина това е по-жестоко и от Tinder. В днешно време губещи няма, така че Иван, ти печелиш 100 лева ваучер за Proof Nutrition, хранителни добавки и също така може да уредиш една среща в нашия Impact Bar на наргиле, на коктейл, на каквото решиш. Заповядай с някое ново момиче, очевидно тези тук не те одобриха на този. Благодаря, все пак. И живи и здрави да сме. Ела играем шах в Impact Bar. Хайде натам. Играеш шах? Играя шах, да. Идеално. Аз го взимам. Айде. За трети пореден епизод си тръгваме без кралица, но пък ще цъкаме шах с Иван и ще видим какво се случи в пети епизод. Ще има ли най-накрая кой да вземе тази корона?